Ако искаш, кажеш, че ти може да се получи. Аз би това след малко. Ajde, što ste pisali? Отделно той се занимава с най-различни фотографии, но трябва да питам теб. И бухуци, даже кара и бухуци. Давай, Алекс, давай! Вратаря да е как растина направо. Опа! PlayStation ряд подойде. Опа! Кой? Няма никой. Натискай там, натискай, браво! Сам да съм било случайно. Не, но... Я се спи да стана пили. Да, да. Се назад. Не. Браво, Гунга. Наш. Наш.
Нас. Стилян къде са? Там под козирката. Ага. Браво! Браво! Браво, бе! Браво! На колко бе? На колко бе, така еш? Не. На гърба ти? Браво! Браво, бе! Бе, даш! Ай, навътре, бе! Удар! Няма нищо! Лети гърба! Ай, се включвам от време на време. Ай, парик! Взимаш. Мани балони, бе. Долу, бе! На терзо. Ти го запуши. Е, къде го заби? Чакай, бе, какво снима се? Говорят само на джунирите, тук не се разбират. Иска братко да ги води. Сам би, би! Браво, Коко! На Гроско не му трябват ни тромби и ни нищо. Камера!
бързо. Да. Какво? Кръв ли му текна? Главата назад. Да, текна му кръв от носа. Да кажа на треньора. Добре ли си, бе? Бе. Дигай си главата. Да, има кръс. Тони на ранка вече кръвопусна. Ако трябва да го сменете, да. Еми от 2-3 минути гледаме, че се бърши. Той виши главата как му седи. Бълелия! Маля, снимах ли глас, май съм наклонила камерата. С глава. Маля, ако не съм го снимала, ще се върти. Вие няма ли такова, някакво харчика? Аз имам харчи, бе. Тампони няма, хартия някъде. Е, ви, шефо! Да? Не, той е възможността ясно с филярите, как по филярите. Да, ма иди влез, бе, къде пък? Ял малко, ял. Ма как да дойде, ти нормален ли си? Ял. А той го опрем. Не, не, виждам, виждам. Виждам и така с пръста вътре. Няма, те го измиха. Тук има някакъв капиляр. Дръж ги сега в тебе, после ще ми ги дадеш. Да. Да, витамин С. Нали жена си всеки месец да трябва? Да, бе, те нещо неща, все нещо има. Наша, наша! Ари пак наша! Давай, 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 не се отказвай, не се отказвай! Затвори го, затвори го! Браво, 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 браво! Играй, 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 играй! Браво! Изле! Браво, браво, браво! Чеч! Що така? Наша! Наша! Браво, така! Давай, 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 давай,
Айде. Браво, браво! Браво, Нике! Браво! Браво, Галине! Давай, натискай. Браво! Наша, наша, наша! Малай! Оп! Оп! Ма! Ей! Какво направихте, бе? Взимай! Давай, по-бързото, давай! Аре! Давай! Опа! Аре, нашите! Къде е напред? Давай! Дай! Дай, камба! Камера, аре! Кой ще подари? Идва се, защото не го слушат. Казва къде да играе, това не игра там. Ама ти питаш мен и аз няма как да ти кажа да стиха. Дали не питаш защо се идосал аз? Да бе, не, аз се коментирам. Ние публика да се намуши. Наш! Давай, давай, давай,
Абе, стига! Назад, аре, бе, кой да бе? Слива, кой? Не, не, 2 по 25 и 1 20. Сега пак камен, викате и бият до релем. И ми така виждат. Айде, камене! Айде! Ей, как ми надо? А отзад има ти хора, бе! Бедач, гърба! Май! Чисто пред! Давай! Апка! Айде! Кой ще играй се? Кой ще играй? Той трябваше ли кола да е така? Къде се отказва, ей? Ей, беда, що падаш, бе! Ай, натискай, Илия, натискай! Леко! Твоя Илия! Татка! Айде! Спокойно няма, не повиш сега! Айде, Ники! Той му каза на Илия, ама те пресякаха пас. Може назад, може на... Ралники! Дай, Бориса, Бориса! О, дай му тенската! Връщай! Айде, камере! Давай! Айде! Изцелям я зе. А виж франците, дали има някой един зна. Ама, мога да видиш как е да си.
Ох, че му се разчитка кос. На дъното някъде беше силно. Ей, бре! Ето, утрася панах. Аре! Мавай! Аре! Hey.